Здравейте, казвам се Антония Георгиева и съм основател на фирма Агрифин, която предлага на българския пазар продукти за интегрирана растителна защита и дигитализация. Също така се занимавам с наука, като съм съосновател на стартъпа Биогария, с който се опитваме да внедрим иновационни технологии при производството на торове и продукти за растителна защита. По време на COVID-пандемията, естествено, всеки един от нас усети негативния ефект върху бизнеса си, но ние, нашата цел беше да се концентрираме и да погледнем по-дълбоко към високите технологии и да ги внедрим в нашата компания, чрез което много бързо се наваксахме загуби. Това, което бих желала да посъветвам бъдещите предприемачи, да се фокусират върху Deep технологиите, които да внедрят в техните стартъпи, за да могат да постигнат по-висока позиция на европейския или международния пазар.